Колко струва цената на свободата на словото, на мнението, да имаш такова свободно мнение? За това ще си говорим в следващите минути с Ирена Рашева, която е при мен, защото тя поработи доста последните дни, направи едно ексклюзивно интервю, което ще ни покаже наистина какво пък се случва в Русия. Здравей! Здравей, Лора! Да, до сега показвахме така доста от кадри и човешки истории в Украина. Сега обаче виждаме от другата страна в Русия какво се случва, защото въпреки, че там хората не са, може би, по този начин засегнати естествено, както хората в Украина, но пък и там има много хора, които губят работата си, репресията е изключително силна срещу тези, които въобще си позволяват да изразят. Ти си подготвя примери, конкретни примери, точно, за да не бъдем голословни. Точно така, нека да започнем с тях. Първото, което ще видим, е клип, познат естествено на повечето зрители, новинарката Марина Осяникова, която излезе на живо по телевизията с антивоенен плакат по руския първи канал. Той гласеше: спрете войната, тук ви лъжат. Много хора я нарекоха най-смелата журналистка на Русия. Тя загуби работата си като редактор, а след ареста и бързо дело беше глобена с глоба от близо 500 лева. Така и не се стигна до затвор, но все още не е преминала напълно тази опасност за нея. Ето да, тук виждаме и снимка от въпросния момент. Продължаваме нататък с кадър от протестите в Русия. Изключително много руснаци, знаете, излизат. Това по време на протестите ли, извинявай? Точно така, това е по време на протестите. Много от хората въобще показват по този начин недоволството си за случващото се в Украина, но знаем, че всъщност протестите в момента са забранени и това е точно един кадър от такъв момент. Продължаваме нататък с една информация на руския независим правозащитен проект, ОВД Инво се казва той, и по негова информация към 30 март на протести срещу войната са били арестувани над 15 000 души в над 140 града в Русия. Няколко думи само да кажем за този проект. Той е доста уникален сам по себе си, защото свидетелства за мащабите на репресията, за да има сайт, който следи всички съдебни дела срещу активисти, които се опълчват, така да се каже, срещу случващото се в Украина. Помага на тези хора и ги съветва въобще по всички правни въпроси. Ще дадем сега и два примера с хора, които отново така усетиха общо взето въобще колко силна може да бъде ролята на властта в момент, в който решават да изкажат личното си мнение. Първия пример, който виждаме, е на Константин Надейн. Той е жител на Санкт-Петербург. Задържан е от полицията заради това, че е спортувал в свитчер с цветовете на Украина. Отпред на надписа пише: Путин е крадец, а отзад слава на Украина. Мъжът е обвинен в дискредитиране на въоръжените сили на Руската федерация, като Московския окръжен съд го обява с 30 000 рубли. Общо взето горе-долу толкова, колкото и журналистката от Първи канал Марина, която видяхме преди малко. Следващата снимка, която ще видим, е на София Семьонова. Тя е една от задържаните за изгаряне на плашило върху военна униформа по време на протест в Санкт-Петербург. Не знам дали колегите имат готовност да я покажат. Да, ето това е тя. Тя всъщност върху плашилото е написано: вземете. Акцията е посветена на искането да се изнесат от Украина телата на руските войници, загинали по време на така наречената от руснаците, от руското правителство, специална операция. След тази акция тя изкарва две денонощия в следствения арест и скоро след това научава, че прокуратурата има намерение да поиска тя да изчака изхода от делото зад решетките. И всъщност тя решава да напусне Русия, за да не се случи това нещо, да остане в затвора за постоянно, докато се вземе решението от прокуратурата. Има още едно. Последната е всъщност и историята, която ще чуем след малко. Кемран Манафли. Това е
лично за мен изключително силна история, която... Между другото, тук пак те прекъсвам, обаче трябва да го кажа за нашите зрители. Те, разбира се, ще видят твоето интервю, което направи с него. Но ти сподели на нас, колегите в редакцията, че изключително емоционално си преживяла този разказ, буквално си се разплакала и това, което ти е разказал, той ти е въздействал по доста да, сериозен начин. Много силно беше самия разговор с него и цялата комуникация с него беше изключително въздействаща за мен. Той е много млад човек, на 28 години е и някак си е много учител. Лесно... Учител, да. Много е лесно по начина, по който разказва и въобще цялото му отношение към това, което му се е случило, е толкова лесно да се асоциираш с него и да си представиш, че това може да се случи на всеки един от нас, ако сме в тази ситуация. Няма смисъл да говорим повече, предлагам да видим видеото. Хайде. Аз съм на 28 години. Доскоро бях учител по география. Преподавах 7 години и половина. Работил съм в няколко училища. На 11 март ме уволниха заради пост в Инстаграм. Кямран Манафли и историята за края на преподавателската му кариера в Русия. Всичко започна няколко дни след като започна войната. Имахме събрание с главната учителка и управата на училището и ни казаха, че ще представят презентация и материали, които трябваше да предадем на нашите ученици. Трябваше да ги запознаем с позицията на правителството. Бях много учуден от презентацията, защото беше само пропаганда. Какво точно ви казаха на тази среща? Не е разрешено да имате ваша лична позиция по случващото се в Украйна. Ние сме правителствени служители и трябва само да представяме правилно позицията на управляващите. Думите са на директора на училището, казва Манафли. Разбира се, че не направих това. Не показах нищо от това на учениците. По-късно реших да напиша пост в Инстаграм относно вижданията ми. Бях много тъжен, защото в цялата тази ситуация в Русия, хората тук са невинни, а учителите са никой. Затова реших да споделя всичките ми мисли в Инстаграм. Казах просто, аз съм учител и имам собствено мнение. И то се различава от това на правителството. След няколко часа ми се обади директорката и каза да изтрия поста. Разбира се, отказах. Тя каза, че ще бъде уволнен на следващия ден. Жената от другата страна на телефона е Тамара Василевна, преподавател от близо 40 години. 32 от тях директор на 498 училище в Москва. В момента и местен депутат от управляващата партия Единна Русия. Защо направи това? Разбираш ли, че ако някой обиди правителството, може да отиде в затвора за 15 години? За това трябва да го изтриеш, разбираш ли? Замислихте ли се дали да изтриете поста и какво всъщност е мнението ви, което описвате като различно от това на правителството? Не искам да бъда огледало на пропагандата. Просто не искам. Аз не разбирам как един човек от Русия може да отиде в чужда държава, да убие друг човек. Това е отвратително за мен. Не разбирам причините за това. И докато самият той не може да си обясни войната, младият учител трябва да отговаря на десетки въпроси всеки ден. Какво става? Защо се случва? Какво ще бъде бъдещето ни? Какво ще стане с икономиката ни? Какво мисля за санкциите, които налагат на Русия? Питат ме всичко това. Какво им казвате и можете ли да бъдете честен с тях? Много е трудно да отговаряш на тези въпроси. Знаете ли защо? Защото според закона на Русия и правилата в училище няма никаква възможност да говориш за политика с учениците. Не ни е разрешено да обсъждаме политика в сградата. Но не мога просто да мълча и да не им отговарям. Какво мога да им кажа? Съветвам ги просто да се снабдяват с информация от всички медии, не само от тези в Русия. Казвам им и друго нещо, че трябва да разберат, че няма нищо по-важно от човешкия живот. И само това е важно. Няма никаква причина и оправдание да убиваш. Казвам им само тези две неща. Само това мога. А мислите ли, че те ви разбират? Абсолютно да. Това, което разбираме, е, че повечето от учениците, по мои наблюдения, не искат да подкрепят войната. Защото учениците ми имат много критично мислене, понеже имат достъп до различни независими медии. Така че е много лесно да се говори с тях. Много по-лесно, отколкото с родители на мои приятели, например. В денят след заплахата по телефона 28-годишният преподавател отива в училище за последен път, за да си събере нещата. Охраната не ме пусна. Каза, че шефката ми му се обадила и казала да не влизам в училище. Аз исках просто да си взема нещата. Децата разбраха всичко. Очевидно нямаше никакъв урок по география. Излязаха пред училището, за да ме подкрепят. Видяха ме и искаха да се снимат с мен.
Искаха да знаят какво става, защо си тръгвам. Ребята, я вас всех люблю! Только не забывайте, что на улице холодно. Одевайтесь, пожалуйста. Вы все равно сейчас пойдете домой, мы со всеми встретимся. Я буду здесь, я буду вас ждать, я со всеми хочу сфоткаться. Я всех очень люблю и всех очень жду. Какво ще запомните от този ден? Ще запомня момента, когато ме аплодираха. Управата на училището каза, че трябва да си ходим вкъщи, че не трябва да става такава тълпа пред училище. Дори извикаха полиция заради мен. Когато тя дойде, всички ученици ме наобиколиха и почнаха да ме аплодират. Знаете ли, аз бях учител 7 години. Обичах учениците си. Обичах работата си. Те бяха част от мен. А изгубих работата си за много кратък момент. За секунди. Беше много сантиментален момент. Поплакахме си, снимахме се, писаха ми стотици коментари в Инстаграм. Дори един от учениците ми имаше спор с баща си под един от моите постове. Баща му написа, че не е съгласен с постъпката ми и че съм агент на Запада. Но сина му написа: не, той е мой учител и се гордея с него. След уволнението Манафли напуска страната възможно най-бързо. Само за седмица всичко се промени. Никога не съм мислил да напускам Русия. Имах планове, имах приятели, имах родителите ми, всичките ми лични вещи. Аз просто планирах бъдещето си в Русия. Къде сте в момента? Не искам да кажа. Притеснявам се за сигурността ми. Важното е, че съм на място, където се чувствам безопасност и мога да споделя всичко това с вас без страх. Какво би било бъдещето ви в Русия? О, няма никакво бъдеще за мен в Русия. Затова напуснах страната. 2 дни след като напуснах, моята шефка имаше събрание с другите учители, защото имало много въпроси за мен. На тази среща с тях тя е презентирала мои снимки от Инстаграм, от САЩ, от Германия, Норвегия и Франция и е обяснила, че съм агент на Запада, че имам връзка с екипа на Навални и за това съм екстремист. Помолила учителите да изпратят мои снимки на родителите, защото те ме подкрепяха. Искала е да им покажат снимките ми от САЩ, за да се убедят, че съм агент. Тя каза, че ще направи всичко по силите си, за да ме вкара в затвора. Когато депутат каже такова нещо в моята държава, дори една дума може да те вкара в затвора. Затова напуснах страната. Уважаеми родители, искам да внеса яснота по въпроса с Кемран Рамис. Учителят е уволнен по член 81 от Трудовия кодекс. Неговите постове в социалните мрежи противоречат на трудовия договор с работодателя. По отношение на учениците, той е постъпил непедагогически, тъй като вместо да се яви в клас, е организирал масова среща с децата. Искам с това да приключи обсъждането на този въпрос. Благодаря. Това съобщение е изпратено от класната до родителите на бившите ученици на Манафли. Веднага след това те получават и снимките от САЩ. Междувременно родителите организират подписка в защита на учителя. Тези, които са изпращали снимките ми на родителите, са казали, че това е мой план отдавна, че от 5-6 години съм го готвил и взимам заплатата си от САЩ. Работиш като учител, пишеш пост и някой идва и ти казва: работиш като агент за Съединените щати. Как така? Как е възможно? 28-годишният преподавател по география остава с надеждата, че някой ден ще може да се прибере в Русия и да живее свободно. Надявам се, че правителството ще се смени и че свободата на словото няма да е такава, каквато е сега. Но не мисля, че това ще стане скоро, не и в близките години. Може би в бъдеще. Но сега с всеки изминал ден и всяка година ситуацията става все по-зле. Например, преди 2 години отидох в САЩ, откъдето са и снимките, които моята шефка показваше на учителите. Тя знаеше за това. Аз отидох при нея и я попитах дали мога да отида в САЩ, за да взема практически уроци в училище там. Тя беше много горда с мен. Каза, че се гордее с мен и с това, че човек от нашето училище отива в САЩ. А след 2 години същия човек казва, че съм агент на САЩ. Ето за това казвам, че става все по-зле. След като се разделихте с преподавателската дейност в Русия, какво смятате да работите от тук нататък? Сега просто оправям документите си, след като напуснах страната. После ще започна да мисля за бъдещето си, но просто не знам как ще бъда учител на чужд език. Не мисля, че има шанс, но това беше моята професия. Беше всичко, което съм работил. Не знам какво друго мога да правя. Как се чувствате от факта, че правителството на вашата страна е отговорно за загубата на толкова много човешки животи в Украйна? Много съм ядосан на правителството. Невероятно. Като човек, който разбира какво е война.
От друга страна съм страшно тъжен, защото целият свят мисли, че руснаците подкрепят това и са отговорни за това. Но аз не съм отговорен за правителството ни. Аз съм учител. 7 години. През всички тези години аз исках просто да насърча критичното мислене на учениците ми. Накарах ги да вярват, че има бъдеще и свобода. И сега те виждат това, което стана с мен. Какво да им кажа? Не искам да бъда част от това, но съм. Аз съм руснак. Имам руски паспорт. Ако се върнете в Русия, мислите ли, че ще има някой, който ще може да ви защити и да бъдете в безопасност? Не. Никой не може да ме защити в момента в Русия. Това е сигурно. Благодарим на Ирена Рашева за това ексклузивно интервю, за това, че успяхме да видим лицето на войната, пречупено в хората, които живеят в Русия. Колко струва наистина